Отборите на Миньор Бобов дол и Пирин Разлог направиха много здрав матч в среща от поредния кръг на югозападната В група. Изненадващо към по-тежкия терен много добре се приспособиха гостите от Пирин Разлог, които започнаха още от самото начало да търсят път към вратата на Росен Димитров и няколко пъти можеше да успеят. Много силно в тези минути играха нападателният тандем на Райков и естествено голмайсторът на отбора, който трябваше да се доказва в този матч, Тодор Пандев. Той игра известно време в Миньор Бобов дол, именно затова искаше изявата в този двубой. След два пропуска за Миньор Бобов дол и града на Иво Парго, в 32-та минута след ъглов удар Тодор Пандев с глава заби топката в мрежата на Росен Димитров и откри резултата. В 39-та минута главният съдия в този двубой Богомил Маринов отсъди дуст в полза на Миньор Бобов дол за игра с ръка в наказателното поле и Росен Стоянов от бялата точка не разгреши, възстановявайки равенството за 1-1. След почивката двубоят стана много жив, много оспорван, с положение и пред двете врати. Отново най-близко до отбелязването на гол за Пирин Разлог бе Тодор Пандев, чието удар бе спасен от Росен Димитров почти очи в очи, докато в 78-та минута Парапанов си вкара за ощатен автогол и Миньор Бобов дол излезе напред в резултата с 2-1. Крайното 3-1 оформи с летящ понши удар с глава Иво Парго в 90-та минута. След отлично центрирано отляво по този начин Миньор Бобов дол спечели трудна победа с 3-1 пред погледа на Стефан Милушев, бившият благодетел на Марек Дупница, изгледа този двубой. Както може да се очаква, в отбор на Миньор Бобов дол играха бившите футболисти на Марек Яне Кючуков с капитанската лента Иво Паргов, а заради контузия двубоя пропусна Анжело Кючуков.